За мен има само един президент на футболния съд, това е господин Михайлов. Аз друг не знам да изляза от съда решение или да има от някой друг. Това за мен е президента, който аз вярвам на този човек. Добре, а как ще коментираш, така стигнахме до тук, протестите и по-точно това, което се случи пред сградата на футболния съюз в Бояна, когато лично за мен, не казвам аз кого подкрепям, но лично за мен беше грозна картинка деца да мерят по сградата. Ми това беше край вече на футбол, аз ви го казвам. Ако някога е имало нещо, това нещо да накараш децата си да отидат да фърлят по домати и краставите, какво фърляха, праскови, не знам, кивите. Ананас, кивите. По стадиона това беше края. Значи аз продължавам да казвам, че в тази държава има съд. Съда трябва да се уважава. Имаше избори на кой октомври беше? 12 октомври. Тогава излязаха гласовете, че е повече на господин Михайлов. Господин Бербатов подари жалба. Тази жалба съда все още разглежда, ние излязва в решение. След това се прави нов конгрес от господин Бербатов. Той кани клубовете там по каква ли на и самоизбира за президент с тези клубове. Оттам накараха децата да отидат на няколко... И но най-нормалната реакция на БФС беше да изкарат тези отбори, за които аз съжалявам, защото с някой съм играл, има от Бургаския регион, чето, които познавам. Но какво друго решение трябва да вземе БФС, след като някой отива на конгрес, сам се отива на конгрес, без да е поканен от... За мен пък тук специално не беше прав. Какво трябваше да направи? В крайна сметка то с проведе едно събрание или конгрес, или аз не знам точно как да... Те се снимаха, това е новия президент, обявиха се и съда... И вчера четах някъде... Вчера четах, че съда не го признава. И сега какво правим? Кой ги подведе тия отбори? Защо го правят това нещо? Изчакайте да съда да реши, ако реши, че господин Михайлов не е президент, а президент е господин Бербатов от 12-ти, аз утре, кот ми прати господин Бербатов, на конгрес, на събиране, аз ще отида. За мен както правна стойност нямаше самия проведен, тъй наричан конгрес на Бербатов, така нямаше правно основание, тия клубове да бъдат изхвърлени. Не съм юрист. Значи казах ви, за мен това да пратиш децата да отидат да протестират, да отидеш наравно с тях и да кажеш, че случайно си минал там, вече е върха на наглостта и лошото поведение. Знаеш ли, че Бербатов го инициира това? Сега ще ви кажа тук едно нещо. В първият момент, като ги изкараха отборите, аз бях съпричастен към тях, защото, както ви казвам, играх с доста отбори. С доста момчета съм играл, преди това съм бил в Ахилой. С тези отбори, след се казва, сме изиграли един терен, една маса. Винаги съм имал добро отношение и съм ги посрещал от тези отбори. Ако някой отбор от района се оплачи, че аз не съм му помогнал. Било е топки, било е терени, даже скоро Каблешко дойдоха при мен. И знам, че са изкарани, аз съм за господин Михайлов и няма ни го крия. Както го казах и дай се гордея, че съм за него, защото го познавам този човек и знам неговите положителни качества. Каблешко ми звъннаха, дойдоха, играха на терена, колко пари струва, без пари съм ги пуснал, може и да ми са някой да ми каже, що ги пуснал без пари. Те не ми звъннаха и да ми благодарят тия хора след това, само това ще ви кажа. Никой не съм върнал. И утре да дойдат, пак ще ги пусна без пари. Не ги деля отборите. И ми стана... Влязахме в една група, така наречената Viber група. И аз видях, вътре по едно време се включи някакъв човек, Георги Величков се казва. И той, знаеш какво му бяха от Набербатов? Знам, че от Набербатов орган там групата, как се води, не знам, предизборния щаб. Той вътре написа, вътре бяхме всички клубови от района, той вътре написа, отивайте утре на събранието на БФС, дигайте шум, аларма, правите проблеми да се чува, това нещо го имам снимано, да става джумбиш, нещо от това род. Аз излязах директно от тази група. Значи, за това, че дали Бербатов ги е закарал, не мога да кажа. Просто видях човек от щаба на Бербатов какво направи в тази група. От там нататък... Георги Величков и Петър Величков. Георги Величков се казва от Пловдив човека, видях го, просто не го познавах този човек, не го знам с какъв футболен дядо се занимава. Постарах се, разпитах за него две-три думи, разбрах, че от Пловдив, от Набербатов пред изборния щаб. Този човек написа това в групата, да отива да правят
проблеми. Те се казва проблеми на събирането на клубовете. Това е малко като партизански саботажи едно време. За това, че дали е бил Бербатов, не мога да кажа, само едно нещо мога ви кажа. Аз Бербатов е израснал, дето се казва, който осми набор пред мен, като всяка година е бил на бутилка на Слънчев бряг. И е играл малки вратички, и аз съм играл срещу него. Няколко пъти съм имал честа срещу такъв голям футболист. И това лице, което показва в момента пред хората, това не е господин Бербатов. Само това мога да ви кажа, повече не искам. Какъв е господин Бербатов? Господин Бербатов не обича да говори с хората, не обича да снима с деца, не обича фенове, държи се рогатно. Всички тия работи могат да... Тоест, когато не го снимат камерите, това не спорите? Когато стана президент, кандидат за президент господин Бербатов, някой пиар лина, той се промени изцяло. Преди това съм бил свидетел как е гонил феновите, как не е искал да играе мачове, защото има хора. Как Ахмед Ахмед е бил съдия, кой го е извикал този съдия тук, махнете го, няма да играе. Как е спирал по същия начин с колата в заведение Слънчев бряг, как е спирал на стадиона в Несеба, горе на почките, е слизал без да поздравява никой, се е влизал на терена и се е правил като си иска. Предположение, че има табела по-голяма от тази и влизането на стадиона забранено, но затова, че повече не искам да го коментирам. Това не е той, аз това ви го казвам. Познавам господин Градев, един прекрасен професионалист, другите хора от екипа му. Господин Величков не го познавам, не мога да кажа лоша дума. Но господин Бербатов е бил пред моите очи. Затова ви казвам, това мога да кажа. И все пак трябва промяна в българския футбол? Значи, абсолютно трябва промяна. Всичко едно нещо трябва. В политиката, може би, в Несебър трябваше промяна. В Бургас, може би, трябва промяна. Бургас? Не ви говоря само в футбола, някъде трябва да разбира, може би. Но това не са хората, които според мен ще направят промяната. Не виждам в тях аз. Те не са ме убедили, че те ще могат да променят нищо. Добре, единият човек живее в чужбина. Чакай само да се... Стилян Петров го няма. Другият човек, Мартин Петров, една банкерка, кавички, кавички, не знам това му е, няма да казвам тук пред хората, какво съм чувал, му открал на парите. На този човек трябва да направим вице-президент, да му гласувам 18 милиона на 20 милиона. Господин Бербатов ви казах моето мнение за него. Аз не мисля, че те са хората. Аз промяната я виждам с друг човек. Най-положителното нещо след изборите на господин Михайлов е, че назначи Георги Иванов на този пост, който е в момента. И ви казвам, че откакто Георги Иванов е в футболния съюз, тръгна по една доста друга посока, положително. И ако я виждам промяната, я виждам някъде друга, и вие сами се сетете. Там на Георги Иванов е човек, който е чисто спортно-технически, така оперативен човек. Занимава се директно с клубата, за президент. Там... Бербатов с какво се е занимавал? Аз не коментирам Бербатов. Еми. Не агитирам за Бербатов. Говоря за някаква альтернатива, човек, който би могъл да бъде. Ето казвам ти альтернативата. Човека в момента 4 години ще работи в... Тоест гонзо да стане шеф на президента по Дунай съюз. Времената се сменят. Господин Михайлов сигурно няма да е вечен. Ще изкара в 4 години там, колкото са го избрали. Трябва промяна някаква. Това е промяната. Човек, който работи в футбола. А човек, който никога не е работил в футбола. Аз казах, съда, доколкото знам, ще реши 3-4 години с забава тия дела. Нали така? Той ще дойде нов конгрес. А, така. През тези 3-4 години, господин Бербатов, защо не отиде в ЦСКА да работи? Да стане маркетингов директор, да стане изпълнителен директор, да стане спортен директор, да видим то, да работи, да дигне, да... ЦСКА има нужда от човека. Може ли колко ползи при Томаш да отиде? ЦСКА има нужда от човекът него. Кое? Айде, моля се. Няма значение кое. ЦСКА, което е на армията, които хората го зарадват, имат нужда от човек като него. Да отиде да работи след 3 години, да ме убеди мен като гласоподавател. Що човек може да работи. Аз господин Иванов съм го виждал как работи. Работил съм с него. Когато не съм бил директор, както знаете, съм занимавал с футбол, имал съм допир до него. Знам този човек как работи. Знам господин Михайлов как работи. С него съм работил доста. Като ти да вратата отворена на човек не е върнал. По същия начин господин Иванов. Нека Бербатов да поработи, да ме убеди след 3 години, че този човек, и мисля, че ще убеди не само мен. Ако покаже, че може да работи, ще убеди доста гласоподаватели. Какъв обаче имаш преди да работи? Няма значение да работи, да покаже, че нещо се развива. Ние не го знаем Бербатов какво може.
Може ли да е треньор, може ли да е директор, той не работи нищо. Работи в някаква там УНИЦЕФ и какво е програма благотворителна. Това знам, че е след футбол. Не го знам да има бизнес, да е сторял, да е заведение, да видя, че нещо може да разви. Да вземе, примерно, едно заведение, да го работи, да видя, че този човек може да развива бизнес. Защото футбол е бизнес. Голяма част е футбол, и управлението на футбол е бизнес. Да може да работи с толкова клубове и пак се искат качества. Нямам нищо против него, просто не мисля, че в момента е готов за това нещо.